Как ще коментираш мача? 4 на 3 за вас? 4 на 3. Момчетата от нашия отбор се представиха много добре. Първо по време погледнаха 2 на 0. Малко се отпуснахме, тъй като матчът се играеше много лесен. Липсваха 1-2 играчи от нашия състав, но при тази причина пак беше много добре. Бързо темпо, коректен матч. Какво да ви кажа? Но, много коректен матч. Може и още голове да имаше, но двата отбора са познаваме от дълги години, така че сега толкова. Ти спаси няколко така доста интересни удари. Затрудниха ли ти? Ами да ти кажа, момчетата от другия отбор имаха добре хубави комбинации от корнер. Да ти кажа, да, доста ме затрудниха, особено второто по време имаха доста такива комбинации. Даже вкараха един удар второто по време. За малко щяха да не изравнят и да даже може да набият също. Докъде искате да стигнете в турнира? Ми, ние сме нов отбор, макар че момчетата се познаваме доста време. Включихме се малко по-късно в турнира. Което сега покажа, по принцип, вие да ги вземем за победа, ако не първо място, второ. Мерси.